Моля, какво правите, бе? Кодовете ми за отстъпка в OZONBG са ROS6 за 5% отстъпка на периферия и ROS6 Tech за 3% отстъпка на техника. Благодаря. Опа! Пак сме в полицейския симулатор. Ой, брат, дай ми патрулката, вече се свършва всичко, е. Молеца! Пишока ми е все още малък. Ай, стига сте с пароли, брат. Миналия епизод се отключи последния квартал в този район, който се казва Алкомби. Ако вдигна сега ниво, това означава, че ще ни се отключи вече и патрулката. Ай, стига, бе, пак ли съм тука, бе, човек? Все едно се събуждам всеки ден и абсолютно същия сън отново се случва. О, Ашли Ченг, дай успив, че се за Фейсбука. Ще те седя, бе, извъртеняк. И брат, то направо много ги разбирам, момичетата. Направо ги редя едно след друго. Така, какво става тук? Ще търсим човек. О, ес. Е, хей, днеска пак ще получавам бонус точки за фишове на неправилно спрени автомобили. Страхотно. Ето го първия. Помощ 112. Само, че в моя канал. Мале, той сега сигурно ще почне да ме зарибява. Много ми харесват мъже в униформи. Е, маска, ако искаш да подкрепиш Рос, ползвай кодовете ми за отстъпка в OZONBG. Рос 6 за 5% отстъпка на периферия и Рос 6 Тек за 3% отстъпка техника. Да, и също така, Ardis BG. Код Рос за 3% отстъпка на абсолютно всичко. А, чакайте малко, какво става тука, бе? Е, хора, какво сте направили? Мале, расисти, мръсни. Имаме катастрофа, като виждам само един автомобил. Значи, той пич е блъснал тая жена. Отиваш в затвора, моето луче. А, донор. Мислиш, че като си донор и вече ще се отървеш. Донор ще си в затвора на големите момчета. Аха, за страховката на колата. Какво става, бе? 2019-та, моето момче, че се клатушка. Значи той е пиян, блъснал е жената, кара без застраховка на колата и направо... Ще го къртя то, няма как. Няма пълен контрол върху колата си. Евала, брат. Евала. Сега първо искам да му тествам с наркотиците. А, чакай, бе. Не на то све. Не на то све. Давай, дай, отваряй устата. Айди, духай. Окей, това малко просто ще грешно. Роската почва да снима естествено. Какво, госпожо, искате ли? Не, къде сега, изчакайте. Това е български ролплей, каквото и да ви говорите. Направо тук лудница е станала, тук изхвърчало даже огледалото. Тук, охо, това са регистрационния номер. Как е изскочил от задната част на колата, бе? Какво става? What the hell? Братчето, то се превъртя играта. Че той има 3 регистрационни табели. Браво, е, то живее в бъдещето някъде. Госпожо, айде да викаме. Айде, ставай. Ставай, не се прави. Айде да видим как действат линейките тук. Дали са толкова малумни като в GTA 5. Ето я. А, така, я да видим сега. Вау, не мога да повярвам. Тук също с линейката е адеквата. В GTA 5 не знам дали сте ми гледали клиповете, където тестваме какво правят линейките в играта, но те почти никога не качват блъснатия човек. Да, не се справих особено, ако трябва да съм честен. И сега го задържаме за алкохол, моето момче. Айде, това дигаме потрошения джип и му викаме транспорт на Хари Потър. Айде, бе, братче, какви са тези светофари, бе, колко да чакам. Абе, братле, аре, не се ли научихте, че Роската е в града, бе, хора. Опа, не! Мале, отидоха точките, човек, без да искам. Не се ли научихте, че Роската дойде в града, бе? Научете се вече да паркирате. Аха, виждам и она, дете спрял пък по средата на улицата. Да беше спрял и тук направо вертикално. Айде да преключваме вече с тая, дете се издирва. И между другото, леко се притеснявам, защото в крайна сметка е въоръжена. И до момента не знам дали съм издирвал човек, който е имал някакво оръжие. И не знам как да постъпя, често казвам. Оу! Вау! А, ето я! Ето я! Да! Чакай! Спри! О, не спира! Ей сега! И човек, защо спря? Давай! Мале, чакай малко, сега да ми изкара пистолета, човек. Това е, тя изглежда доста нервна, естествено, че ще я... Ама чакайте сега, тя е въоръжена, мога ли да я... Ето има оръжие. Какви бомбонки? Какви за да е бомбонки? Ами сладки са, какви да са? О, отиваме в затвора. То пък е спрял наобратно. Е, кого ви кажа? По-добре за мен в крайна сметка. 345 точки всичко съм направил като хората. Ай, какво става тук, бе? Тая трябва ли да по... Мале, да я прибират от психото. Е, гад, яката стена. За пръв път виждам толкова яка стена. Хората продължават да ме изненадват. Едни си говорят сами, други гледат стени. Супер, какво ще видя още? Право я оплесках. 61%.
процента от 757 точки. Ама кое е най-важното за вас? Уху, 572 точки. Страхотно, човек, леле. Могат да ни викат вече на криминални сцени? Какво? И също така, вече имаме големи катастрофи. И най-важното кое е? Че вече ще имаме патрулка. За да отключим следващия окръг Даунтаун, например, ни трябва още една звезда, така че може би днес е последния ни ден в Мелтинг Пот. Ами добре, айде да отидем тук сутринта вече с патрул. Влюбих се. Ето го моето животно. Лум-лум. В момента ще можем да обикаляме абсолютно целия окръг. То ти може ли да набира изобщо? Опа, гревери да са... Дора, чай, ето отърва. Значи, aggravated assault означава тежко нападение. Кво ще значи това? Нямам никаква идея. За пръв път, че присъствам на подобно нещо. Опа, тука. Оле! Кво е стало тук, брат? Трима на земята, то направо ги е смазал. Леле! Кобрат Пулев ли е бил тук? Какво е станало? Тая още се случила. Кой го е направил? Ти ли си моето момче? Сигурно той ги е прибил и сега се прави. Не, аз господин полицай, извиках ви даже аз, защото нали това не. I think the person is Asian. Азиатец. Добре. Ами ако е бил малко така като те по-тъмничък, какво ще кажеш? Те са мъртви всичките, човек. Няма. Смисъл, нищо не мога да направя по въпроса. Сигурно Стоян Колев е дошъл и влязъл с мачетето на всичките. Сега пък имаме обир. Отивам на обира. Просто наистина нямаше какво да направя. Нямах никаква информация. Те дето лежаха, нищо не казаха. Само, че бил азиатец. Джеки Чан, значи, кой да е? Пале, бъкшиша! Ето го мястото. Ограбили са будката. Ясно. А тя познава човека. Добре, щом го познаваш? Те не ви казват нищо, човек. Оливия Лонг просто ви трябва. Добре, поне той, което виждаме, че с зелена тениска. Това е доста по-трудно, човек, отколкото... чакай. Той на място! Така, моето момиче, я да видим. Да, значи трябва да гледаме картинката. Така, може да носи оръжие. Така. Има краставица и открадната чанта. Аз мога ли да я претърся по-щателно? Я да видим. Я, моето момиче. Какво и пипаш бедрата, бе, нали? Драж, как ти иде? Ясна е работата, моето момиче. Crime scene, robbery. You're a terrible cop. Не съм, напротив, аз хванах те, човек. Направи обир и те хванах. Как ще съм ужасно, Ченге. Още ли не ставам за Ченге? Даже си имам клонинг, който те прибира. Айде, дърпай моето момиче. Ето е, това е въртене на гуми, човек. Ето това. Въртят се предните с супер флегматичната скорост, обаче задните запушват. Е, това е рад. Моля, какво правите, бе? А те нормални ли са, човек? 61% от 800 точки. Добре, пак доста добри точки. В крайна сметка дигахме максималния левел и вече имаме traffic stops. Върнах се тук, човек, обаче пак всичко е прецакано. Добре, оправи се. Така, бе, да видим малко и друго време в тая игра. Ако имаш и валежи, ще е супер яко. Но сега, поле, залязващо слънце, романтика, тълни. Добре, тежка катастрофа. Айде! Това е нашето нещо. Уха, обърната кола. Еха, е това. От небе, човек. 2-2%. Заради гадния бъкшиш. Той е спрял тук. Место да се изкефим тук. Чай, сега го проверя с тоя. Ще ми е спрял тук, пича. Ех, малече не мога го хвана. Така, друг бъкшиш. Какво е това, бе, брат? Оле, напрети му екзорсизъм на този урод. Впечатляващо, господине, добре. Обърна се. То сприча на Джастин Бибър. Мисля, че създателите на тази игра да са фенове на Хари Потър и Джастин Бибър. Определено. Така, то се е карал с превишена скорост. Мали ма двама блъснати. И те са съединени. Хидра. А ти колко си карал, щом се обърнал, бе, човек, и си зад него. Малко те е... Логиката куца. То бъкшиш сигурно е карал за някой клиент или това са двете клиентки. То пак се обърна, човек. Ти нормален ли си, брат? Правето го, ето го, спиращия път. Окей, ще ги дигат, забрах да им дам доклад от инцидента, ама, нали, на кой му пука. Още един паднал герой. Един ли? Пак трима, то тук направо са счупили от боя, човек. Ай, моля се, този път да го открием, той. Кажи нещо. Yes!
Знае човека. Добре, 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 това е хубаво. Викам им хора, така ли, лидейка на тебе, пичове. Ето го, ето го, ето го. Оп, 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 а не то, а какво правиш, бе? Избяга то, значи раница носи, ясно. А, сега моето момче, пребиваш трима човека и ти пука, ай. Какво прави то, бе? Спря нещо да викам, ай. То не спира, ясна работата. Айде, моето момче. А, така, ще ми бягаш, а? Мърши, времето ви свърши! Наби баба, стани патриот, а? Наби баба, стани патриот! Същия е този човек. Айде, моето момче. Че ми трябват точки! Айде, оправихме го, много се радвам. Остана ни единствено трафик стопа. Обаче, как ще стане човек, не знам. Трафик стоп, yes! Yes! Браво, е страшен кеф, колко по-бързо става предвижването в града с кола. Добре, а? Какво става тук, бе? Значи все пак един вид съм като подкрепление. Един вид целта е просто да спираме автомобили. Толкова прави, човек. Целта е да спираме автомобили и да ги проверяваме. Добре, да включим бурканите. По-готино да изглежда. А така, аре че ще ме глобява, бе. Господине, господине, я отбийте. Давай, давай, отбивай, отбивай. Кво прави то се? Ей, гледай го. Айде ми то, дали ще спре. Охо, че и двама. Айде. О, колко стана, бе? Така, така. Номера е. Мале, тя работа тук много зле, момче. Я да видим сега. Трафик, стоп, моето момче. Така, ти няма ми говориш така, моето момче. Първо. Прозореца, моето момче. Ще пишем. Колата. Регистрационния номер. Ще пишем. Трепери ли? Я излезте. Трепериш ли, моето момче? Трепериш ли? Претроската всеки трепе! Така, я да го тестваме за алкохол, че според мен е ползвал наркотици. Наркотичките как са? А, what the hell? Кво става, е? Що трепериш ли, човек? Е, съжалявам, трябва да го претърся, може да има някакво оръжие. О, кво стана, е? То, що бяга, е? Що бягаш, е? Ало! Ало, какво стана, бе? Тук май ми жулото, трябваше да изчакам да извикам, ама както и да е. Е, чакайте, чакайте, той можеш ли да носи оръжие? Аз забрех. Защото има нож в себе си. Има, чакай да видим. Не, не може да има оръжие. Ясна работата. Айде, моето момче. Ще нощуваме, нали знаеш къде? Само да тестваме и тая какво става тук. Ала, бала. Трябва да се връщам, между другото. Нищо е, няма проблеми. Няма да видим ти, момиче, дали има, има нещо. Ай, добре, то е добре. Ай, чао. Само, че трябва да презаредя, да си презаредя електрошока, защото работата не е добре. А, така, вече е по-добре. Оп, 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 ето го третия човек. Ама и няма никакъв проблем с тази жена. Давай там. Айде, госпожо, довиждане. Всичко е под контрол. А, също се готово. Добре, значи се връщам вече в районното. Супер. Гледайте вечерта, какво става тук. Направо е пълно, сега ще ги бъгна всичките. А, така, поиграйте малко, е. Простят, мале, вечерта тук е наистина пълно с хора. Това е впечатляващо. Добре, хора. Ето цяло бива. Дет се вика. Е, добре, бе, 604. Да. Така че вече в следващия епизод директно ще отидем към даунтаун окръга в града. Така че смятам, че така ще е по-добре. Погрешихте следващия път и бъдете здрави.